Здравейте, приятели! Вие сте с нашия пореден вариант. Темата днес е възмездието за Донецк и как Суровикин се прицели в Киев. Русия отговори на безпрецедентния обстрел на жилищни райони в Донецк и за смъртта на цивилните в Донбас. Въпреки това, за разлика от украинците и от нацистите, руските въздушно-космически сили удариха военната и енергийната инфраструктура на Украина, не нещо друго. В резултат Министерството на енергетиката на Украина съобщи защити на съоръжения в източната и южната части на страната. Националната компания Укренерго обяви извънредно положение поради загуба на над 50% от потреблението на енергийната система на страната, което означава влизане в режим на системна авария. Цяла Украина бяха въведени аварийни прекъсвания на тока. Гражданите са предупредени и за предстоящи проблеми с водоподаването и парното. Киев усети директно този удар. Ракетните попадения там бяха регистрирани в няколко района наведнъж, а метрото спря. Подобна е ситуацията в Харков, където метростанциите, както и в столицата, се използват за убежище. Кмета на града Игор Терехов обяви колосални разрушения в енергийната система. Регистрирано е спиране на транспорта, включително тролейбусите в Днепропетровска, Кировградска, Харковска, Полтавска, Кременчугска области, които напълно останаха без ток. Поради повреди в енергийната система не функционират железопътни участъци в Харковска, Днепропетровска, Донецка, Кировградска области. Жители на Киев и Киевска област, противовъздушната отбрана не работи, врага масирано атакува Украина, обявена е повишена опасност, стойте в укритията, не правете снимки, не публикувайте нищо в мрежата, това е обикновено публикува Алексей Кулеба, ръководител на Киевската областна военна администрация, публикува го на практика непрекъснато. Подобни призиви идват и от района на Житомир. Жителите на Одеса и Днепропетровск са призовавани непрекъснато и на празно съответно да не публикуват снимки от ракетните попадения в такива инфраструктурни обекти. Обаче в мрежата все пак може да бъде намерено видео, показващо атаките срещу машинното отделение на подстанция Днепрогес. В същото време местните власти съобщават, че противовъздушната отбрана не работи. Как се случва това или всъщност как работи тя, се доказва от ударите по жилищна сграда в Кривой Рог. Удари по вина на защитниците на Украина, които поради некадърност използват ракетите на противовъздушната си отбрана, за да обстрелват собствените си граждани и техните домове. Подобни инциденти се използват от киевските власти по добре отработената стара схема, която обяснява случващото се с озверяването на руската армия. Например, ръководителя на администрацията на Харковска област Олекси Негубов обяви, че сутринта е била извършена ракетна атака срещу Централната градска болница в Купянск, където е пострадало инфекциозното отделение. Известно е обаче, че Русия никога не нанася своите високоточни удари по подобни обществено значими обекти. Това е запазен знак за друга армия, за украинската армия. Въпреки това, фабриката за фалшиви новини работи, особено пък след като стана ясно, че западните страни отлагат временно плановете си за организиране на международен трибунал под егидата на ООН срещу Русия. Европейския съюз наскоро демонстрира безсилието си, осъзнавайки, че вече не е възможно да се прикриват доказателствата за зверствата на въоръжени сили на Украина и щом веднъж се повдигне тази тема, няма да се скрие или няма да има как да се скрие и тяхното участие в този геноцид. Никой обаче не си прави труда да мисли за тази авантюра с главата си и то с оглед на получаването на обезщетение от Москва малко по-късно. Те използват наред с другите неща съобщенията за руски удари в жилищни сгради и болници. Както свидетелство обаче историята, западните юристи дори в една подобна ситуация лесно могат да се измъкнат. Те са изключително големи майстори в изкривяването на международните норми и закони. Показателен пример за това е създаването на Хагския трибунал за бивша Югославия, който ще остане в историята като модел за откровенна злоупотреба с международното право и принципите на справедливостта. Днес създаването на подобна несправедлива структура няма да работи. Дори само поради позицията на членовете на Съвета за сигурност на ООН, Русия и Китай. А без положителна санкция от Съвета за сигурност, който и да е антируски трибунал, няма как да получи международен правен статут. Ясно е, че Русия няма да се предаде. На украинския фронт тя разполага както с достатъчно ракети, така и с волята на командващи обединената групировка на руските въоръжени сили в зоната на специалната военна операция Сергей Суровикин. Генерал Сергей Суровикин. Но какво липсва? Най-важното, което липсва в цялата тази история, е разума. Разума на украинското ръководство. И този разум, за разлика от поставките на западно оръжие и пари, не може да бъде внесен от САЩ или пък от Европейския съюз. Разума на украинските
власти, разума в украинските глави, ще бъде доставен от Русия и то по въздух, в рамките на настоящата санитарно-възпитателна операция. Вие бяхте с нашия пореден вариант. Пожелавам ви успешен ден!